Червенокръстката организация в Кюстендил организира за поредна година курс за обучение на водни спасители за различни водоеми. Естествено, по-големия интерес е към спасителите на плувни басейни и водни паркове, тъй като освен по морето, остра нужда от спасители има и в областта, тъй като ежегодно плувните басейни в областта се увеличават. Освен добра плувна подготовка, за да покрият нормативите за приемния изпит, кандидатите трябва да са навършили 17 годишна възраст и да са в добро здравословно състояние, което да удостоверят с медицинско свидетелство. Случва ли се през годините на изпитния тест след проведеното обучение да има провалили се? Ами, да ви кажа, през последните години това се оказва сериозен проблем, тъй като знаем, че в града от 10 години закрит плувен басейн няма. Това означава, че няма хора, които да се готвят за пловци, а оттам и съответно за водни спасители. Те идват, подготвяйки се самостоятелно, т.е. нямат правилния стил и от това рефлектира върху добрата им плувна подготовка и съответно на заключителните изпити. Дава се тази, от тази година, а и съответно и от предишната година, възможност на всички онези кандидати, които ще участват в курса, допълнителни часове по плуване, за да могат да отстранят грешки в стила си, за да могат да придобият малко по-скоростно плуване и действително да се включат в крайните нормативи на заключителните изпити. Желаещите да завършат курс за обучение с годините намаляват. Същевременно се отчита значителен недостиг на водни спасители, въпреки предлаганите добри условия и възнаграждения. Подробностите за тези и други посочени от Николай Велчев проблеми гледайте в цялото интервю само в ефира на телевизия Запад.